Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси, свързани с Формула 1 и всичко в автомобилния спорт. Започвам с въпроса на Владимир Харалампиев, който касае естетиката на носовете във Формула 1 в момента. Кога най-после ще се махнат тези грозни творения, които приличат на мравояди и какво ли не още. Онова, което знам е, че със сигурност още от следващата година носовете във Формула 1 ще бъдат променени, ще са много по-хармонични. На последните съвещания на работната група, която променя правилата в Формула 1, въпросът е разискван. Ще има промени, ще има по-добра естетика, тъй че тези творения на конструкторите във формулата, които бяха следствие на изменението в правилата, което пък се наложи от желанието за подобряване на сигурността, ще има развитие, ще станат по-красиви със сигурност автомобилите и може би ще приличат повече колите през следващата година на същински болиди от Формула 1, а не на така едни доста интересни и оригинални по някой път превозни средства, които се надбягват по пистите. Следващия въпрос е пак свързан с носовете, но има друга насоченост. Той е от Васил, който се интересува от това не трябва ли носовете на Ферари и на Мерцедес да бъдат с абсолютно еднаква дължина при положение, че двата автомобила имат една и съща концепция в предната част. Не трябва, значи изискванията на правилата са много конкретни за слизането на носа до определена височина над нивото на пода, но не се споменава точката, в която носа трябва да свърши. Просто въпрос на аеродинамична концепция. Наистина има много близки елементи в първоначалната аеродинамична концепция на Мерцедес и на Ферари този сезон, но има и много разлики. Ферари ще бъдат с нов нос в Испания, поне такава е предварителната информация. Не е много ясно точно къде ще свършва. Той със сигурност ще бъде на нужната височина над нивото на повърхнината на пода. Но концепцията на Мерцедес и на Ферари се различава и то не малко, макар че изглеждат много близки двете решения. Все пак при различния тип окачване, който има двата типа автомобила, има различен начин на оформяне на потоците назад към кутиите за радиаторите и към пода на колите. Така че количеството въздух, което се формира под предната част на автомобила на Мерцедес, е доста по-голямо и доста по-ефективно използвано от това, което има при Ферари, поне от началото на шампионата до настоящия момент. От тук насетне вече нещата могат да се променят. Но да, връщайки се на въпроса, не е задължително носовете да свършват на едно и също място над предното крило или непосредствено до неговия ръб, какъвто е последния вариант на използване от страна на Мерцедес. Мерцедес всъщност късиха още носа си в последното състезание в Китай, даже имахме снимка, двете конфигурации на носа бяха поставени една на друга по време на тестовете в петък, преди началото на същинската част от уикенда в Шанхай. Така че много ясно се виждаше как е скъсен и изтеглен още малко назад носа на Мерцедес, което им помогна пък допълнително в загряването, в притискането на предната част, защото предното крило осигурява около 35% само тази основна негова конфигурация от притискането на цялата предна част, нали, където допълнително усилие и притискане към пода оказват и други елементи, самото окачване дори при Мерцедес, което е с сливане на рамената в общ елемент, който е също едно криво. Много, много интересни са вариантите, но пак продължавайки темата за носовете, няма така задължителен характер използването на една и съща дължина на носа. Следващия въпрос е на Галин Карлов, който се интересува от това как би могъл наистина да се промени звука на двигателите тази година, защото това е една тема, по която много се говори, какво трябва да се промени, ауспусите, турбото, кожусите и какво ли не още. Действително се коментира и се търсеха много решения в последните дни за това как да се
повиши звука на автомобилите, макар че всъщност той не е чак толкова нисък. В последния брой на списанието ни сме извадили точните данни за децибелите, които изпращат във въздуха новите автомобили в Формула 1 за шума, който има от тях. И сега от тук насетне как той би могъл още да се промени, без да се променят двигателите. Това е ключовия момент в така, разговорите, които се водеха от седмици в Формула 1. Наистина не е много лесно. С Ауспус и с промяна в турбините, всичките тези компоненти биха могли да бъдат използвани, за да се повиши звука. И така, не случайно в падока се говореше, че под претекст за подобряване на звука, за повишаването му, биха могли Ферари, Рено, част от отборите на Мерцедес да се възползват от въвеждането на някои допълнителни компоненти, от изменението на някои компоненти и по този начин да подобрят общото си представяне. Като сега пак, говорейки за това дали ФИА ще позволи изменение на хомологацията на моторите, т.е. изменение на основните компоненти в тях, за да се повиши звука и от тук пък вече да се направят измененията, които да подобрят и мощността на моторите при Рено и при Ферари. Темата е много дълга и много интересна. Ако се позволи примерно изменение на конструкцията на турбото, то се смята, че почти сигурно Ферари примерно ще отидат на крайния вариант, който има на конфигурацията на турбокомпресора, подобен на този при Мерцедес, т.е. половината от него ще бъде от единия край на мотора, другата половина от другия, докато в момента е в средата, при Мерцедес е от двете страни, при Ферари е в средата, защото Ферари са се опасявали от вибрациите на твърде дългата ос при разделяне на двете половини на турбото, както е при Мерцедес, което пък се оказва в момента, може би, ключови елемент в по-добрата работа на задвижващата система на двигателя на Мерцедес. При Рено, където турбото е с така съвсем класическа конфигурация, също, ако се позволи изобщо изменение на турбината, на задвижващата система, също ще се промени конфигурацията. Много, много са темите, а в основата на всички такива теми за коментар е изменението на звука. Не е чак толкова по-нисък звука, но наистина в завоите, в така, зоните за спиране по съвсем различен начин звучат автомобилите. Лично според мен, връщайки се пак на темата за звука, това едва ли е така най-големия проблем на спорта в момента, нещо, което да отблъсне публиката или в крайна сметка да е решаващо за повишаване или понижаване на интереса към Формула 1. Напротив, даже на трибуните хората могат по-спокойно да говорят и да си коментират в настоящия момент от това, което беше преди. Да, някаква част от тръпката, това да те разцепи автомобила, отсъства, но в крайна сметка не е това ключа. Но пак, така, затваряйки темата, наистина, под предлог за изменение на звука, ако се допуснат промени в конструкциите на моторите, ще е много интересно и ще е възможност за изравняване на силите и подобряване на самия спектакъл, гледна точка на състезанията. Да видим какво ще стане. За момента, в който правим този запис, няма информация за конкретни мерки по изменение на двигателите с цел подобряване на техният звук. Мисля, че с това се изчерпва тематиката на този епизод или не. По-скоро има още няколко въпроса, които са на Николай Дянков. Благодаря му за добрите думи. Който се интересува от това дали има еволюция при горивата и маслата в Формула 1 в момента, при толкова много допълнителни промени, които настъпиха в Формула 1. Да, има. И то тези промени в маслата и в горивата са от ключово значение отново за развитието на Формула 1. Като в Херес още по време на предсезонните тестове бях една
от вечерите на голяма среща с екипа на Мерцедес и хората от Petronas, които представиха специалните си продукти за тази година, тъй като при положение, че разхода на гориво е занижен с една трета спрямо онова, което беше до миналия сезон, при положение, че температурите са съвсем различни, че се използва двигател с директно впръскване на горивото, турбомотор, всичко е различно и отново има изключително така агресивно развитие в тази посока. Като Мобил работеха конкретно с Макларан, със същата задвижваща система на Мерцедес, по същия начин стоят нещата и при Force India и се смята, че друго едно обяснение за превъзходството на Мерцедес в началото на шампионата 2014 година е свързано именно с по-добрата работа на задвижващата система Мерцедес с продуктите на Petronas и интегрирането в шасито, тъй като целият този пакет е разработван заедно. Всичко е от първия ден до началото на първенството тази година, правено стъпка по стъпка в абсолютна хармония. При останалите не е точно така, особено при Уилямс, при Force India, които получиха по-късно задвижващи системи на Мерцедес, нещата са различни. По същия начин има разлика и в продуктите, които използва Заубер, които използва Ферари, които използва Марусия, тъй че има детайли, които са интересни. Но маслата и горивата играят отново ключово значение и тази година във Формула 1. Сега в перспектива една от най-интересните идеи за развитие на спорта е това да се ликвидира напълно разликата в горивата в следващите шампионати, защото се смята, че това е едно изключително скъпо развитие, което би трябвало да се премахне, макар че аз смятам, че както на времето с гумите това бе една от най-интересните надпревари във Формула 1 в технологично отношение, така и сега развитието на задвижващите системи с петролните гиганти също е една безкрайно интересна и любопитна тема. На времето и Елф с Ренол постигнаха резултати, които даваха предимство на Уилямс, тъй че не бих така бил склонен да съм апологет на едно такова забраняване на подобно развитие и на превръщане на Формула 1 в един NASCAR, нали, с еднакви компоненти и само така надпревара, която е в търсене на една атрактивност, която очевидно не е правилната посока. Значи нито повечето изпреварвания с DRS донесоха кой знае какви позитивни резултати, нито ограничаването в използването на гумите съкрати кой знае колко много пари в бюджетите на формулата. Напротив, нещата отидоха в едни съвсем различни измерения и едва ли пътя е точно това, този опростяване на използваните системи. Още един въпрос, с който да завърша на Николай Дянков, който е свързан с какво е моето мнение за структурните промени в Ферари, Мерцедес, Лотус, как ще се отразят на тези отбори за напред. Коментирахме неотдавна темата за промените в Макларан, за промените в Ферари също. Да, ще се подобри конкурентоспособността с новите структури в техническо отношение в Ферари, в Макларан и в Лотус, когато, нали, парите съвсем бъдат ликвидирани като неприятен задържащ фактор за този тим, но за да се изгради и за да заработи една система е нужно време. Тъй че трудно ще бъде в настоящата ситуация без много бързо да се установят тези структури, да се постигнат добри резултати. Просто Формула 1 изисква изключително прецизна и много бърза работа във всеки един компонент, за да си в ритъма на развитие на останалите. Така че всички подобни сътресения водят до загуба на развитие. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с вашите въпроси съвсем скоро.